Също много интересно е това, че заваля дъжд, уважаеми зрители, защото в последните 5 или 6 години винаги между срещите на двата отбора вали дъжд. Сега Наско Сираков е препънат от Зарко Мачев и съдията Любен Спасов отсъжда Дуспа 11 метров наказателен удар в 21-та минута на срещата. Много интересно. Наско Сираков удар и 1-0 за Левски. Минутата е 22, ако не се лъжа. Голмайсторът на Левски не пропусна и този път от бялата точка. И така матчът започва да става наистина много интересен. 1-0. Господин Колев, вие помните ли във вашите коментари на матчовете? Танев. Много добре се възползва Илиян Илиев от неговото спиране. Илиян Илиев. Много добра топка за Александров и 2-0. 2-0 за Левски. Голмайстор Александров. Това е точно в 35-та минута. Лъчко Танев спря топката по начин, който даде възможност на Илиян Илиев да я овладее. Доста добра техническа сръчност показа Илиян Илиев преди да подаде топката на Александров. Техническа сръчност, която довежда резултата до 2-0 за Левски в един момент, в който лично аз мислех, че трябва да се каже, че най-пасивен до този момент от Левски е Петър Александров. Голмайсторът обаче показа своя нюх в много важен за срещата момент. Минути, в които ЦСК атакуваха вратата на Николов и бяха се подредили просто около наказателното поле на Левски. Сините и на съдийските колеги в Българския футболен съюз и при ФИФА. Когато се прекрати голова атака с нарушение, почти винаги и сега да видим възможност. И Наско Сираков оползотвори тази наивна грешка на защитата на ЦСКА. Видяхте, грешката тръгна още от капитана Ивайло Киров. Наско Сираков открадна топката сам срещу Румененов. Довежда нещата в това дерби до 3-0. Наистина много трудно е да се коментира този гол, защото защитата на ЦСКА сякаш спря. Сякаш чакаше някакъв знак от страничния съдия. Не може да се говори за засада. Ето повторението, виждате. Илиян Илиев първо. Наско Сираков сам, след като се пребори, разбира се, много добре с защитник на ЦСКА. Хладнокръвно реализира третият гол в срещата. Трети гол за Левски и втори за Наско Сираков. И така 3-0 Левски води срещу ЦСКА. От А група, дори и от Б. Просто една сполучлива селекция и един виртуозен гол отново на Наско Сираков, героя на този матч. След центриране на Кремелиев. Всички с сини шалчета са на крака. Те забравиха и дъжд и всичко и поздравяват своите любимци. 4-0 е резултата за Левски в 82-та минута. През есента по време на срещата между тези два отбора Наско Сираков в последните минути отбеляза също фантастичен гол. Ето повторението на нещо изключително красиво. Наско Сираков скочи почти половин тяло над Любчо Марковски и заби топката в горния ъгъл на вратата на Ненов. Тогава Наско Сираков за своето попадение спечели приз. Нека да си продължим мисълта. Да видим сега Стоилов. Ето го голът за ЦСКА в 86-та минута. При тази контраакция Стоилов беше оставен на позиция, която му позволи да покаже техниката на своя удар и да намали резултата. Станимир Стоилов отбеляза гол на бившите си съотборници. Знаете, Стоилов бе играч на Левски. В Левски той дойде от Хасково след това.